Има и три ситуации, в които финансирането от банка е проблематично. Първата е когато кредитът се ползва без собствена дисциплина. Втората е когато проектът е сметнат без стабилен марж. И третата е когато хората бъркат банката ме одобрява, със сделката е добра. Ще дам и един много прост пример, без да влизам в тежки числа. Имаш проект, който на пръв поглед изглежда приличен. Продажната цена за имотите е добра, разходите изглеждат наред, срокът на изпълнение на хартия е приемлив. И човекът си казва: чудесно, сега ако уредя финансиране от банка, ще вдигна възвръщаемостта на собствения капитал. Технически това може да е вярно, само че въпросът не е дали Excelът го показва. Въпросът е дали проектът остава здрав, след като вътре влезне дълг. Защото в този момент всяко забавяне вече има цена. Всяко оскъпяване по изпълнението има цена. Всяка по-бавна продажба има цена. Затова аз лично предпочитам да мисля обратното. Първо гледам дали проектът има смисъл без банково финансиране, след това гледам дали с него проектът става по-ефективен. Не обратното. Това е много важна разлика. И е много важно да има сериозен марж за това. Защото когато гарантираш с личните си активи пред банка, трябва да си сигурен, че проектът ще бъде успешен. Лошият подход е как да направя тази сделка възможна с кредит. По-добрият подход е тази сделка и без банково финансиране добра ли е? И ако да, кредитът подобрява ли я, това е зрялата рамка. И тук идва едно правило, което за мен е много важно. Банковото финансиране трябва да бъде инструмент. Инструментът е нещо, което прави добрата сделка още по-добра. Ако проектът е добър, кредитът просто подобрява структурата. И от гледна точка на инвеститори, това е още по-важно, защото хората не влагат капитал с теб, за да участват в акробатики. Те искат да видят логика. И ако трябва да го събера всичко в една проста рамка, тя е тази. Сделката ти е най-важната. Сделката, договорката. Банката помага, когато проектът има марж, време и буфер. Банката вреди, когато проектът няма марж и е зависим от идеален сценарий. Това е. И да, в реалния свят финансирането е важно, но още по-важно е да не объркаш наличието на кредит с наличието на добра сделка. Защото първо идва добрата сделка за строително-инвестиционен проект. Финансирането идва след това.